Удар, Марто, удар, Марто! Де е метата зацепки? Ето, част от. Второ. А, полагате, полагате си.
Браво! Дай ми те! Браво! Дай, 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 за те! Наше! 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 Аз се казвам, дай го! Браво, Николай! Bueno. Bravo. Излезна, излезна, дигна се. Няма турнир, ти да не имаш. Защото е турнир, да, ти ги нагира. Дай ми те! Как ги бе, бе? Дигни, бе! Бери напред, бери на Мартина, бери ме. Е късно. Мога да е къде да спрашиш. Не, мина. Дигни, ли. Браво! Браво! Давай на! Хайде, Митя! Хайде, Митя! Давай, давай! Хайде, закъсни! Хайде, хайде, хайде! Има време, момчета! Добре. Биваш. Бийте, бийте, аре тука, бийте. Браво, Митя! Джалка! Върни му! Не, бе, Джалка, бе, пред тебе, бе, бе, шо като такова, дай му, шо се правите. Браво, бийте, браво! Бравото! Леко, идва, идва! Центъра! Чисто, чисто! Дай, дай! Вато, но... Браво, Крис! Браво! Отпиш, браво, Тиле, диви! Центрини! Браво! Добре, добре! Я, Аплов! Айде, айде, айде! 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 Дай го, бе! Браво! Браво! Браво!
Става там Гуци или... Я. Тениха да ги смачка на мен. Три на два. Девет, Джалек, търти тия път. Девет, девет. Дева, майка му, дева. Ей, ай, гонете се. Търси, Марти, търси. Минавай! Давай, минавай! Стоп! Браво, Тох. Добре. Йо, бе, Левдо. Местото, като ти лиха по момент има. Пиши тук, бе. Дай да пиши. Е, жалко. Е, къде я обърна, бе? Ай, косо. Ало? Ой. Играят още дети на улица. Ай, Янка. Ех, леле. Не. Имите супер. Ами, чакай сега да ми не помня вече какво гледах с тебе, какво не гледах. Ние сме тести половина. Ние сме тести половина. На тук, на Петрич ми се опасна. Запро се паше поглед.
Да, вие имате това начало. И ние не има един друг. Как си много? Да, бе, нещо такова може да се случи. Че се чуваме до после. Добре, айде. Ай, сега ти на Мартина му да бъдат тия топки, а кай, по-сам да дойде топката, он ка се преборя, но. Ама, го пазаха преди фанома. За сада. Не трябваше Мартин да изкарва сега. Но ли джалката и това изкара? Дяга да бъде се на е сам тук, он върши назад. Много се забави, друго ще още като не живе да свободи. Браво, ей! Браво. Ето 23-ката. Нямаш откъде? 4. От полето е. Аз го признавам. Знаеш колко е голем? 0,5, 0,6. Сам, сам. Не давам мъж, какво да направим, тато. Такова Просто не измеси. Се сбори. Малко двамата. Е, и така, но я море ме да сте го подобили. Да. Ай, го! Оле! Не го дърпаме, не го дърпаме. Не го дърпаме. Не го дърпаме.
Çin götür bir de. Güle. За мен на топката и си изритаха от звук. Айде, накажете ги последните минути, айде! Ne dobro da bi se to ne bi stavio. Ne dobro da bi se to ne bi stavio.
Ама тук е само един. Само мите се отвърна. Много силно е. От мача първи удар. Първи. Това си подавате до това сега, кой Марти. Тук е по-моше да караме към ние. Сега го не е. Левски е без контролът. Иди как го пазаха на него, гледа тия какви дава товари. Не е още на това. Еле. Ти играеш двата карти, добре?
И... Какъв е резултатът? Все същия. Какво си кивкар, ще го взема? Кивкар. Как е? Къпит. Добре ли си? Я го, гледай. Ели! Ара, бе! Е, Косо! Крива такава. Не мога да даря на топ. Брото. Ай, Косо! Там играеше, там играеше. Браво, Криска. Удри! Втори точен удар. Вратаря, играй по-друго, вратаря! Вратаря! Нека ма да, он той е наказател, който има. Мамо му дихне. Добре. Не мога да скажа. Къде разиграте там, бе? Глед! Ти си Косо! Дай, гони! Да, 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 да